Aproveita e acho que és um guirganã com a variariva, senão sou um godinho. Aproveita. Assam rumiana poamena vadimitrova e sam na 9 godini. Здравейте, аз съм Пламена Георгиева Димитрова и съм на 9 години. Обрачу се от една стая. Е, не мога да си правя бибоко, сестричко. Спри, че уча! Оф, добре бе! Сега ще си поигра с него малко. Оф, де да беше животи ми с бибокс? Защо ми не мие живота на бибокс? Само не мога да разбера, че сестра ми не може да ме понася като права бибокс. Защо така става? Здравей! Кой се обажда? Аз съм твоята фея. Мамо, това не е възможно! Изпълни си едно желание. Какво да избера? Съм най-велик убибок на света и се съберем заедно с сестра ми да ми е весело. О, какво да избера? По-добре си се събери с сестра си. Сестро, ти ли си? Да, аз съм твоята по-малка сестра. Да, сестро, много се радвам, че си тук, но моята сестра е много лоша другата, по-голямата. Сега се движиш с лоши приятелки, аз че съм по-голем и казвам, сестро, стига, мама, майки и баща ни изчезнаха, по-малката сестра ни я няма. И аз викам, седни при мен да си поговориме. И тя не иска се сдружи с лоши приятелки и най-накрая се появи ти и стана чудо. Батко, ела се сдобри с нашата сестра. Хайде, сестра, да ходим да видим, нали може да ми се извини. Приятелко, хайде отидем да ограбиме нещо. Моля ти се, не казвай да! Сестро! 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 Сестро, много ми липсва, сестро! Сестро, извини се на парте. Да, права си. Бате! Дали няма да прави вече така, сестро? Да, няма. Радвам се, че вече си добра. Обещавам ти се, никога няма да прави. Добре. Кое е онова, момиче? Това е една лоша приятелка. Може да стане добра като тебе, Руми. Любовта прави всичко. Оф, добре, ще се опитам да я направя добра. Сестро, умолявам ти се. Искам да станеш добре като мене. Моля ти се. Ти си ме като истинска сестра. Да, ще бъда добра приятелко. Обичам те, ти си ми като истинска сестра. Ето, това е моята приятелка. Запознай се. Здрасти, това ми е моята сестра. Здрасти, как се казваш? Гиргана ти. Аз Плами. Приятел ми да се запознае. И на мен. Хайде да пием по нещо, на кафе да ходим. Какво, забравихме бате?
А, да, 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 верно. Бате! Долу има бележка. Обичам ви. Аз отивам за Барселона и няма да се върна скоро. Обичам ви, мои сестрички. Няма да ви забравя никога, двете. От мите. Бъдете умни и се пазете. Обичам ви, сестрички. Сестрички! Елате, понесете ми вие. И това беше от нас, приятели! Моля да се абонирате за моя канал и да дадете тъмзъп нагоре. Долу ви се на всички социални мрежи, както